Здравейте, хора, съм Кири, както в следващия клип веднага казвам да е бокс. Какво говоря, хора? Анбоксинг на тайна. Така, сега хора ще играем от един нов профил, за да вземем мегабокс. И както сте видели, най-вероятно излезал новия герой Байрон. Вау. И така, хора, сега ще поиграем малко. Аз ще поиграя, докато не ми останат малко. Нали, сега ще поиграем една-две игри, после ще скипна, докато не ми остане малко, за да взема мегабокса. Сега в тези две игри ще си поговорим относно за новия апдейт. Дали ми кефи и дали... Какво да си поговорим, хора? Мисля, че за сега ще е това. Сега, хора, новия герой Байрон. Лично казано, според мен, аз съм много по-малкият демидж бролер. В смисъл, да, хубаво ми е да играя с по-ко такива неща. Не съм много, обаче лично този бролер, ако беше... Не, всъщност той си е добре на кръв. Ще да кажа, ако беше на малко повече кръв, обаче, хора, този бролер, както знаете, когато стреля хората... Когато стреля хората, енемитата от другия отбор, когато стреля, и им прави демидж. А когато удря своите съотборници, ги хилва. А супера му, също така, ако е на чужди, т.е. от другия отбор енемита, или пък просто като цяло врагове, така да кажем, им взима демидж. Да, точно така, взима им демидж. Обаче аз тук... Не, хора. Им взима демидж. А пък ако удря по него от съотборници, които са от неговия отбор, не взима демидж, а ги хилва. И хилва с... Мисля, че като е на първи пауър, хилва по... След малко ще видим по колко хилва. Но да. Какво мисля за него? Аз ви казах, според мен това е доста добър съпорт броуър. И честно казано, аз ако ми се падне, доста ще се радвам. И защото шансовете за този бролер не са адски малки. Това е първото нещо, което шансовете му наистина не са малки. Тук, както виждате, не можах да направя почти нищо, обаче да, накратко да. И да, хора. А пък относно апдейта за новите анимирани пинове, вече хора свикнах с някои от новите анимирани пинове и сякак си ми струва едно такова 2D всичко. Буквално едно такова... Нали знаете фалшивите Brawl Stars, как героите са едни такива 2D, а не 3D, както в тая истинската Brawl Stars. И да знам, малко свикнах с по-анимираните пинове и всичкото другото ми е малко страничко. Обаче пък какво анимираните пинове аз ги използвам. Нищо, че до сега не съм използвал никакви пинове. Просто аз пиновете ги използвам. Даже мисля, че имам 2 пина. Не, 3 пина. Един от тях е реар. Не съм си давал 50 джема за пин пак. Първо да ви кажа. Просто накрая на фри паса дава по един нещо. По един нещо. Точно така. Чухте ме много добре какво казах. Дава по един нещо. Добре, тук дали ще успея, хора. Тук е въпрос на живот и смърт. Не, хора, няма да успея. Хора! Дори да бяга до момента ще... Добре, сега ще видим новия бролер колко време, аз не знам. Ще погледнем долу-горе статистиката му. Нещо ми се струва, че говори като Мортис акцент. Не знам. Да, той прави 400, 800, 1200. Прави 1200 на първи пауър. На първи пауър. На макснат мисля, че прави 680 или нещо подобно. На първи пауър прави по момент 1500. От супера му взима демидж и най-вероятно хилва е 1500.
Сега ще видим. На първи пауър е на толкова малко кръвче, хора, не може да бъде. Да, точно така. Дава по 1500 кръв. Интересен е броулърът, хора. В смисъл, интересен си е, честно си казвам. Но лично аз нямам търпение не само за този броулер, а за броулера, който ще дойде на 19. И да, много интересен ми се струва. И сега, хора, ще направим... Аре ще изиграем още една игра, обаче няма да играем на това, много ясно. Ще играем на това. Ще изиграем още една-две игри, след това ще направим пауза. Ще останем във времето, което ни остават само една или две игри. И да. Тук е яко. Това е яко. Имах предвид, че ще оставя само две игри, тъй като ще се играя, да. Ще трябва да вдигам ранкове, за да мога да взема мегабокс, защото нямам търпение, хора. Не знам защо все едно не съм отварял мегабокс, обаче просто да, струва ми се интересни такива глупости, да. И да, ще ви оставя с две игри назад, т.е. ще ми останат само две игри и ще взема мегабокса и много ясно ще го отворим на клип. Много ясно за какво съм направил клип, за да отворим мегабокса, може би. А може би за да се гавря с вас. Няма етапа са. На този профил би трябвало да ми се падне броулер, тъй като в момента аз лично ми се парат броулери. Първия броулер се пара около 60 копии преди броупаса. Преди броупаса да дойде първия герой ми се параше на мен на 60 копии винаги. Втория около 200-250. Третия около 500 и четвъртия броулер ми се параше на около 1000-1100, по някой път 900 нещо. Не всеки път, обаче доста често. И да, хора, сега ще направим тази игра, плюс че ще е такова, ще направим още една игра и това е. Какво говоря, защо и? Не знам. Да, кръстил съм се Дидо, не от Дидоди. Спокойно. Какво спокойно? Не съм се кръстил Дидо от Дидоди, а просто Дидо. Защото съм Димитър, в смисъл хората не ми викат Дидо и той изобщо, даже обаче на баща ми му викат Дидо и да. Се тая, защо ви казвам изобщо, защо съм се кръстил Дидо? Защото просто ме кефи. Това е обяснението. Това ще ви обясним. Хора, наистина не мога да говоря, не знам защо. Не знам защо не мога да говоря. Давай, робот! Давай, моля ти се! Езве, печелим, хора. Макар и не е лампуш, пак печелим. Това е вид печелба. Да, точно така. Печалба, исках да кажа. Обаче не ми се получи. Росла? Не, хора, ще играем и... Соло Шоудаун не ми харесва, заради това не го играем. Или пък просто... Ако играете с танк на малко купи е перфектно. Но в случая Роса ми е на малко купи, обаче пак има шанс някой да е по-така с такъв броулер, кой да може да ме бияри, така ще го кажа. Ето сега вижте Джаки как чакали. Убит. 2 кила. Хора, искате ли да направим едно такова състезание? Това всъщност го копирам от един ютубър. Обаче пък не. Ако са включени коментарите, тъй като нали знаете с новото, то не е ново, но с нещото на YouTube, ако нямаш 18 години и такива неща, са изключени микрофоните, да, са изключени коментарите. Ако са отключени коментарите, хора, я пишете дали искате да направим чалендж, който вие да напишете в коментарите какъв ще бъде. Чалендж да кажем на всеки кил да прави нещо. Не да знам, нещо, някакъв чалендж. Или пък да направим минигеймове. Едва ли, няма да стане всъщност това, обаче
да кажем, да имаме цел да направим няколко пауъра в шоудаун. Не няколко, около 40 пауъра. Това няма да бъде трудно. Ако се организираме с приятели, няма да бъде трудно. Сега ще види... Ела ми Дарил. Добре, то си е момент. И не иска да осложнява нещата. Та хора, ще се видим, когато ни остава съвсем малко до мегабокса. Сега в момента часа е почти 6. Ще се видим след... Вие ще видите колко часа. И така хора, първа победа. Ще се видим след маличко отново. И така хора, втора победа. Та реших да правя така. На всяка победа да не да кача клипа, просто да се свържа за малко с вас. Да. Сега след малко ще се видим. Трета победа хора. На 17 пауъра. Вау. Еми след малко се включваме. Хора, забравях, че не играя с танк. И умрях на 10-то място. Не мисля, буквално просто гледам и съм свикнал да играя с танк. И гледам някакво пени прави по 1000 и нещо демидж. И свикаме. Пак аз съм на 2800 хора. Да. Та да, с барели не ми става. Просто да. Ще си мисля, че съм някакъв на 100 000 кръв и да, нападам. Просто съм свикнал да съм на този профил, като съм на малко купи, да ми е с танко, да ми е много лесно, да... След малко ще видим. Победа номер... Не е подред, обаче победа номер 4 мисля, че... Да, май 4. Да, след малко ще видим. Отново... Няма да казвам хора, просто включвам и изключвам веднага. Хора, пизна ми да играя с Барли, честно. Ви казвам. Чакай, аз съм си минал ранка ли? Не. Да, минал съм го. Добре, нахам с този. Значи хора ще кача 1-2 бролера, 3 и ще остане само на 5 поинта ще ми трябва. Ти ще трябва да качат. Аре ще качим 10. 2 пъти ще я качим. Казвам, предупреждавам, не само един път. Да направих 2 победи, забравих хора, да ви кажа, да. Сега като я вдигнем още един път, ще дигнем розата и ще оставим Брока за най-накрая, тъй като мисля, че аз играя много зле с Брок. Така че да. Отново мисля, че забравих 2 игри. Да. През 2 игри, копак. Та, още малко хора изтрайте и ще отворим. То за вас не е много, обаче аз просто, да, както виждате времето, не е много, обаче пък просто, да знам. Да. Хора, буквално за няма 30 секунди успях да победя сега. Аз се победих, честно ви казвам. В смисъл, аз карах и 2 гола имам предвид. Не, че я победих аз. Ама да. Не на Бробо. Добре, както иде. Да, ще видим след малко. Една игра изтърпете. И хора, сега победих тъкмо, нали, аз съм старплеер. И е време не за мегабокс. Още 3 игри и става. Съжалявам, че кътвам толкова много този клип. Обаче просто не искам да ви направя 30 минутен клип. Аз трябваше да съм оф камера, обаче пък не знам, в смисъл, ти са буквално секунди, за които говоря, така че да. И гол. Това е гол. Да, играя на ниски купи, така че много лесно стават нещата. Нищо, че сега умирам. Всъщност не умрях. Обаче... Гол. Добре, последните 2 игри са с Брок. Както ви казах, най-тегавия за мен е бролер. Поне за мен по-скоро аз не мога много да играя с него. На малко купи ми е, така че най-вероятно ще бъде лесно. Обаче просто най-трудното смисъл, най-което ще отнеме време, ще го оставя за най-накрая. За да погледате малко по-труден геймплей. Гледайте сега хора, гледайте. Те го нървнаха, още по-слаб стана. Нищо, че сега карвам, това не е от мене даже. Те буквално хората често хубаво, че са сети да му удари 2 пъти да ми направи нещо. Гледайте сега, що ауто име? Айди, то скара.
Хора, мисля, че първия гол, откакто играя с Барлито, това е първия гол, който са ни вкарали. Гледайте сега той Шели. Що не говоря за той, дето е от другия отбор, а за нашото Шели. И не знам, що си изплюхте и спера. Що бавите и сега можеше да даде на някой от двамата, ако беше малко по-умно. И да, ето той Шели, сега вижте как пази. Тонното и нашето... Виж го сега! Гледайте сега, хора. Умирам. Пак и дори да не умреш, не вкарат. Не, умирам. Добре, Рикото хубаво, че е малко по-умно от Шелито, ще я кажа. Да, наистина Шелито е по-умно. Така че поне извери топката, де. Хора, казах ли ви най-тегавия бролер? Ето хора, аз буквално никакъв демидж не прави, сега ще загубя. Добре, не загубих. Се тая. Какво се тая, колко говоря, аз не знам. Моля се вкарай. Аре бе, брат. Или сестро, или каквото и да става. Не му бе. Аз. Хора, на малко купим съм, за ръците и напазам. Иначе мога да чакаля и най-накрая да вкараме. Молете се. Така, браво с нарикото. Браво, най-накрая. Ние сме вкарали един гол. Да, аз вкарах, да. Чакай. Ще имам очко на Брок. Ще да кажа на Бро как се мърда. Писта ми. Хора, малко по-че ще се играем. Сега играем около 20 минути. Че даже 21, 22 или 23 минути. Но от трите. Двете ще да кажа, да. Добре, вкарваме този гол. Охо, трима. Не бе, бате! Хора, трима. Буквално даже нямаме танк. 2 колта, 1 Брок. Кой ти нещо е? Бате, не ми се умира, ще да кажа. Не ми се губи. В смисъл, може да не загубим, обаче... Не знам, хора. Като нямаме танк е малко по-сложно. Гледайте го сега това, хора. Вижда, че има Примо. Дрънга го удари. Странна дума. Не, молете се и гол. Хора, казах ли ви, той броен е много гарен. За мен. И то плюс това, че прави мега малко на първи. Аз не съм на първи пауър. Даже не съм на първи пауър, а прави по 1100, защото го нърфнаха. Молете се, Шели. Бъди тъпо. Не. Защо не си тъпо? Защо Примото е умно? Защо? Сега тази игра, хора, ако загубим направо този герой. Не, ти няма да ме убиеш. Нито пак да убиеш мой приятел. Гледайте сега, хора. Гледайте, Примото е умно. И гледайте какво прави. Макар и да не е най-умните, за 60 и няколко купи си е добре. Пак е по-добре от някои други хора. Ето, гледайте сега този код. И сега. Бате, защо си го причинявам сам? Трябваше просто да вкарам. Хора, не искам да ви занимавам, просто ми писна. Добре, браво! Няма да ми усложнявате нещата с още 2-3 минути. Бе. Не му убивай. Убивам, ама. Поне я удари. И хора, на малко кръв съм. Какво ще да кажа? Да, на малко кръв съм. И да, като мухачка. Муха, не вкарвай, само не вкарвай. Така, тези двата колта, между другото, може да са по първи пауър, ама двамата като стрелят по едно и също време са машинки. Хора, бате! Хора, видяхте ли какво беше нещо? Той Примо си проси боя. И даже и звук издава, когато пускам пиновете. Вау. Не, бате, молете са. Ейде, езме. Айде, не знам какво говоря.
Най-накрая. Finally. Добре, сега хора го отваряме. 5. Гадост! Хора, бати, че си тук добър. Хора, писна ми, човек. Хора, писна ми нищо. Той е профил, не е много късметлийски, хора. Даже не мога да се обгридна, да остана четвърти. И това ще от мен за днес всичко, хора. Да, не знам какво говоря. Аз бях MitkoBG. Следващия клип, всъщност, клипа на 24 ще го направя, или пък когато дойде нещо, което ще боксвам, ще го направя. Пък за следващия клип най-вероятно ще бъде от за какво ще ви спомням? Очаквайте следващия клип да бъде специален за един от моите акаунти, които вече са 4, а не 3, с този акаунт новия, да, който имаме едва 10 броуъра. След тази голяма работа. И аз бях MitkoBG. Мисля, че сте изгледали клипа до тук. Не забравяйте да се абонирате, да харесвате клипа. И чао, чао, хора. Много сте велики, ако сте издържали тук.